човек, ти засилваш се отпри, и аз ще карам първи, ти я помени. То тук не са бърза в тази игра. Добре, то няма гараж тук. Гаража отиваме да го отключваме с тия с ремаркета. Моето дето и вие с двете отпреди отзаря, той отключва 4 точки, отключва гаража. Тук после ще доставим до ето с обжектив да сторейдницата материал, за да отключим цялата карта. Но много има да се прави тук, трябва да отключим други машини, има скрити. А половината карта е в една дълбока река. Трябва много се внимава. Че аз ме бъркам какви всички си замаси. Трябва да му кажа да мина отприе. Не. Не. Интермактив. Ако карбуратора, кой беше той? Дето сте говорили с него? Ама ако искате да направи, той не може да говори в принцип. Мартине, айде да го таковаш, да. Не иска да говори, нали? Аха, легави са, да. Да, да. Ще кажеш ми так, заребя акълта ти уни направена. Няма смисъл, камерата е гадна, ама всичко друго пък. Искам да кажа, не като евротръка да е дървам, като удариш на тук футик си, огъваш се, чупи стъкла. Но по-рано и шофьор нямаше даже. Тя не е много тежка, секундар са... Щом аз се играя с двядрена ултра без проблем на UHD, вари. А те скоростите ми направиха 12 шута. Скам, като не ги подключваш правилно. Харесва ли ти за скорост, Какво има тръпка, нали, защото по-трудно. Но за автоматика цък, рък, базък. Аз съм на първа. Аз карам на втора. Може не първо. Няма значение. Няма значение, въпросът е, че пак имаш волан и пак е интересно. Ма ти да си махнал той за фидбека да ти дърпа, защото аз не съм го сложил. Защото аз фидбек нямам, аз си го въртя свободно като евротрък. Да, аз съм го. Аз съм спуснал това. В евротръка ме работи фонд. Тук внимавайте, че има едни борчета, тези в новите версии ги сложиха, много правят димич на камиона. И че минавайте лето. Мартини, ако си отзад пази дистанция, защото тези борчета баунса минава. Това с борчета съм бизнес. Даже аз ще спря тук само на края на този пич, че говорим по скайпа, да знае. Спря за малко. Това играе. Регулатора пише да играе. Не ще караш, отвори си картата с F1. Не знам кои копчета си настроил за волана. Не. О, то на 14 години.
Знае как. И майки. Няма проблеми, ще има 14. Момчета, тук сега ще слизим надолу, само да чакам. Тук ще караме през къра вече. Минко, ти знаеш ли пътя? Знам го, даже слизам по него. Аз съм я привъртал тази карта 5 пъти, Въпросът е, че като ни играл, давно съм подобрал, но няма начин. Тук ще трябва да включите колелата и ще карате бавно такива скари. Не го знам, аз искам да го питам дали минава тази карта, дали му е позната. Аз ако знам руски, ще го добавя веднага, не ми проблем. Но не го знам руски. Чакай, Мартин. Бе, аз те пиша, те знаят и аз те се оправят, те има базикат Мартини и те ще на всякакви езици са импровизирам. Ти знаеш картюк. Чакаме, не спряхме. Давай още надолу. Виждам. Нехай да му пиша пак. Владик. Ебай его. Той пише на английски. Окей. Аз знам мапа. Не бе, тебе чакаем. А защо го няма? Идем за контрол, тё. То сега гледай го глупака. Че си бърсук. Минко, как да сменят скоростите? За кои да ги сменяш? Не бе, направих си с клавиатурата да игра. Както? Аз като съм карал с клавиатура съм си бил на автоматик човек. Била знам. Добре. Не бе, защото трябва да натиснат им манио там пред. Поспиш легар обаче кара напред, човек гледа где се стреля. Много смел. Аха, смел и до там. Той тук е гадно, че във водата прави демидж. Трябва през плитките места, зато и ако някой закъса, веднага ще издърпва другия, защото много бързо ти потъва камена и прави бързо демидж. Разбирате? Това игра съм не играла. С карта не сте минали, тя е от последните лапи. Но трябва да подключат. Тук всички колела включвайте, всичко ново. Мартине, чакай ме, брат. Караш отзаде, за да мога ме издърпаш, каква е идеята? Тук е много дълбоко, не се залъгвай, ти казвам, бързо ще направиш демидж. Пази си камена. Това са професионализъм. Тя е владика от скоро мапа. Скоро малка част. Ай, давай, че задърпах, бе. Аз си казвам, карай зад мини и туя. То тук може да си правиш маркери по картата предварително. Да знаеш где да. Тук е дълбоко, ще внимавате много, много и трудно. С карта е изключително трудно да записаме. Включвай всички колела. Може да миниш, ти си лесен, не сме трудни. Ще караш по мене. Мартине, виж къде карам, до сега нямам 1% демидж, брат. Гледай, виж как карам. Виж ти къде потъна, оня къде потъна. На мене ми тежи зад. Руснака не можал да сложиш Торхил. А? Ти не караш ли по нас, бе? Аз не виждам едвам, виждам те едвам. То там е шибано малко, всички колела си включват, е ли? Давай ли бетка по дърветата, имаш ли бетка?
Знам, ама али ветка включи ли подарвето? Тя ще издърпа. Нали знаеш как се включва? Включваш, даваш вето и ти излиза отгоре и после си я натискаш да дърпа и даваш газ едновременно. Аз ще изчакам. Пускам ръчна, защото ще му отнеси водата. Сървъра лагва ли? А? Вода ми лагва? Сървъра лагва ли? Не. Пише кой с колко пинки е. Владик е с 136, Митака 67. Той Владика ли закъса или ти закъсал водата? Не, аз трябва да чакам 60 минути. Си не се залагай, вари по-нагоре. Вари наляво горе, дето ония другия бряг. Иде ходи по него, дето изминал. Наляво още трябва, между дето съм аз тук. Бего, майка му. Аз ще изчакам Митака. Ако трябва ще се връщам за него. Как да бързаш, обаче си глава на глава. Какво ще се оправя? Аз вече минах. Ще се оправиш, ама Митака е закъсал. Бързо, аз ще си видя карта. Аз с камаз от всякъде не бъде. Аз ще покажа даже на къде да караш Митак, ще ти сложа един маркер до мене. Сега ще го видиш маркера, къде дадеш карта. Аз съм 84 метра имаш до мене. Метра съм ти ги изчислил през. Да дадеш карта и си правиш една червена черта и тя ти показва къде да кара. Маркер. Само че тук дадеш карта ще я виждаш, де няма да я виждаш тук. Аз си я виждам при мен, защото аз съм ти я задал до тебе. Да, разбрах, аз няма. Ти изнервят ли? Ние сме на пътя вече. Чакам. Скачате. Той с малкия, като знае картата, може да отидете до гаража. Но ти не знаеш пътя, до там ще се оплетите. Той каза, че знае. Нищо си им да отключим гарата. Верите, то после в езерото се върне, има К700, има крас. Там трудно да се отиде. К7 сте не закъсва никъде да го. Що би турбо, как сте? Искаш ли да дойда да помагам? Димич, имате ли вече? Аз 0% имам Димич. Отдолу имаш Димич 0 до 600. Мартин, ако направи сървъра, изчезна. Аз съм вътре, бе,